Само дядо ти знае отговорите. В какъв цвят беше връзката на чавдарчето? Синя, жълта, червена. 3, 2, 1. Сега да разберем кой е носил тази емблематична връзка. В кой клас трябваше да бъде ученикът, за да бъде класифициран като чавдарче? От 4 до 5 клас. От 1 до 3 клас. От 6 до 7 клас. 3, 2, 1. Но какви добродетели трябваше да притежава едно истинско чавдарче? Как продължава това стихотворение? Малките чавдарчета са добри другарчета. Чавдарчето е весело дете, играе, пее, учи се, чете. Чавдарчето учтиво поздравява то. Как продължава това стихотворение? Животните обича. Възрастните хора уважава. Пържени филийки обича. Сега е момента за един лайк. Жирафчета, кой е верният отговор?